Така, здравейте хора, аз съм Велю и днес правя монитор за Candyland. Привет серверът на ZeroP Alien Guy. Значи на 16 години съм град София, игра Майнкрафт близо 2 години и 3. Сравнително, не знам, ще го излъжа ако така изпадна в подробности, значи ще съм редовен, ще качвам клипчета в сервера и да. Сега ще покажа няколко постройки, това е тук си история, правя си някакви проекти така и да, сега ще ви покажа с какво точно става въпрос. Значи първата постройка е ето тази, значи някаква къща, не знам, рандом съм слагал и се получи доста добре. Всичките са в един стил, така ми харесва и така ги правя. Значи това е първата постройка. Нека изгледаме меча така. Да, ето я. Първата постройка. Така се получи. Тук съм забрал слово стъкла. Защо ли забравя? Добре, представете, че си има стъкла тук. Добре. Сега беше първата постройка. Откривате страни, че шум, много се извинявам. Така, първата постройка е тази. Втората е тази. Спътче до тази, но няма значение. Така, значи. Втората е тази, ето. Искам да повърнам, за да кача клипа и да се разбере дали ще вляза или нещо, защото много си играя в този сервер. Така. Количката. Там, това е финалните постройки. Вижте колко хубаво, детайлно, фонтани, виждате ли? Да, много добре се получи. И да, това е количката. Ето. Да. Така, това е имението ми, Даунтън. Това е най-голямата постройка от всичките. Ето. Да, нищо особено тук. Тези торчове са сложени, за да придават хубав нюанс на къщата. Все едно е с шейдери. Да. Да. Кола. Нищо специално или хубаво, в смисъл от този стил е. Вътре няма нищо, просто пак торчове за да освети. И тук вече това си е къща нормална, нали? Ето. Така изглежда отвън. Отвътре нищо особено, както казвам, нищо особено. Ето отвътре е така. Отвътре има лек декор, единствено тази къща има лек декор. Не че може да се ползва декора, да, ама да. Няма, не се отваря, просто за декор, както казах. Да. Значи това беше от кандидатурата и от постройките ми за този оборот. Надявам се да ти е харесала. По-точно да ви е харесала, да. Да справно си изразих, да ви е харесала. И да успея да вляза, не? Пожелайте ми успех и чао!